представител от ВМРО, да прокоментираме също кои текстове към момента са приети и какво остава от тук насетне. Очакваме, разбира се, всеки момент извънредния брифинг от Министерски съвет, спешно свикания кризисен щаб при премиера Борисов. Темите, свързани с законопроекта за мерките по време на извънредното положение, са страшно много. Видяхме, както и господин Иванов каза, има разминавания по някои съществени теми, примерно като евентуалното участие на армията в извънредното положение при нужда, текстове, които бяха приети. Също така припомням, че се така няма да се налагат запори върху банкови сметки на физически лица и лечебни заведения. Нещо, върху което имаше, може да се каже, консенсус. Сега, господин Сабанов, здравейте. Благодаря за отделеното време. Господин Сабанов, здравейте. Да започнем с вашето предложение, което обаче не бе прието, свързано с възможностите за отсрочка от един месец в периода на извънредното положение на така плащания по кредити. Защо не успяхте да се преборите за тази мярка? Здравейте на вас и на вашите зрители. За съжаление, колегите от ГЕРБ не подкрепиха нашето предложение, въпреки че всички мерки, които предлагахме, в смисъл бизнесът ще пострада най-много от цялата тази криза и в период, в който благодарение на това, че сме взели решение да има извънредно положение, той няма да работи и да получава приходи. В крайна сметка е редно и банките да вземат своята част от тежестта на това нещо, като ги разсрочат. В смисъл да не се плащат лихви и главници в този период. Частично беше прието предложението да не са, всъщност няма да бъдат начислявани неустойки заради забавяне по кредити и лихви, което пак е един вид победа за нас, но като цяло истинското нещо, което трябваше да се случи в помощ на българския бизнес, е именно отпадането на плащането на лихви и главници. Това беше много важно. Това ми беше следващия въпрос, свързан с отпадането на наказателни лихви. Това е категорично залегнало в текстовете, нали така? Все пак да успокоим всички наши зрители. Да, това вече е прието. Наказателни лихви заради забавяне няма да има, така че хората могат да бъдат спокойни за това. Какво е вашето мнение, свързано с участието на армията в извънредно положение? Какви ще са процедурите в тази линия? Видяхме доста сериозен отпор от БСП, както и преди малко чухме от господин Иванов. Сериозен отпор. Не виждам какви са притесненията. Армията помага когато има кризи, бедствия. Така че в момента, ако е наложително и ако, разбира се, това бъде решено и от министър-председател, в смисъл от Министерски съвет и кризисния щаб, армията да влезе някъде и да помага с каквото може. В крайна сметка не виждам нищо лошо. Армията в доста други държави се намеси и изпълнява своите функции като чисто полицейски служби. В смисъл такъв патрулира, спазват се вечерни часове или някакви други ограничения, които се налагат на гражданите на всяка една държава. Мисля, че във Франция го има, така че защо трябва да се притесняваме от това българската армия да направи нещо на българския народ? Господин Сабанов, вие сте заместник председател на комисията. Помага, помните, в период на... Довършете си мисълта. Прекъсна, така че слушам въпроси. Казвам, че вие сте и заместник-председател на Комисията по бюджет и финанси. Ще се възползвам да ви попитам за текстове, които вече са приети, които се коментират, свързани с икономико-социални мерки. Знам, че се коментираха доста. Имаше тема и влизането в дискусии между първо и второ четене за авансовото плащане на данък печалба с база 2018 година, което породи доста сериозни притеснения у бизнеса, че в крайна сметка дори и фалиращи предприятия ще трябва да платят данък. Каква е ситуацията около тази сфера на законопроекта? Мисля, че това отпадна. Госпожа Стоянова си оттегли предложението, доколкото ми е известно, но текста като цяло не е гледан. Той е в параграф 25, ако не се лъжа, а ние сме още на параграф 16. В момента тече параграф 16, така че има време до тогава. Предполагам, че ще бъдат направени корекции.
Вече е ясно горе-долу какъв ще бъде текста, но нека да бъде изчетен, да бъде прият, за да можем да коментираме реални неща, а не предложения, които може да се приемат, може и да не се приемат, разбира се. Какво според вас трябва да се каже към момента, което не сме коментирали в нашия разговор? Има ли нещо, което да кажете на нашите зрители? В момента, точно в този момент, тече нашето предложение за борба с спекулата, която несъмнено в даден момент от кризата ще започне да действа. И като цяло в този закон, като изключим едно предложение на БСП, което е много тежко и тромаво за изпълнение от администрацията, нашето предложение би трябвало да бъде прието и по начин, по който определяме чрез кризисния щаб, министъра на икономиката да може да стопира цени и наценки на определени продукти, както хранителни, така и продукти, които са необходими за овладяване на кризата. Това е начина, за да се спре спекулата, за да можем реално, без ние за всяко нещо да даваме отделно гласуване, да правим отделно гласуване, да приемаме постоянно нови текстове, да прехвърлим, както се казва, на тези, които могат да изчислят колко би трябвало да бъде наценката или цената на дадена стока, която се нуждае български народ в момента, за да се замръзи нейната стойност или да се определи наценка, през която не могат да се продават. Всички виждаме цените на маските, които станаха на 2,50, бяха на 16 стотинки. За мен това не е нормално и има доста други такива, особено които са свързани с предпазни мерки за българските граждани, които нараснаха в пъти цените си. И това точно трябва да бъде спряно по този начин, по който ние предлагаме. Това е изключително важна тема и виждаме, че има доста сериозно напрежение в гражданите. Когато казахте идеята на БСП, имате предвид административни ценови контроли, че няма да се стига до там, но все пак ще има законодателна инициатива да може икономическия министър да влияе, ако се установи някакво сериозно манипулиране на цените. Правилно ли съм ви разбрал? Точно. Да, доста е сложна тази система, която БСП предлага. Тя е в закона за комисия за защита на потребителите, където според мен няма да сработи. Този ред, който предлагаме ние, е опростен. Няма нужда да се дават точни формули и напътствия на министъра. Министерството разполага със сериозен капацитет и ресурс от хора, които могат да определят всичко това. Така че не мисля, че тук е мястото, където трябва да даваме точни формулировки на всичко. Ние трябва да дадем рамката и аз, между другото, мога да се съглася и с изказванията на доста хора преди в началото на днешното пленарно заседание, че ние с този закон не може да даваме запетайките на всяко едно нещо и всички едни стоки, всяка една стока да бъде описана по-отделно. Ние даваме рамката и много неща, които са от икономико-социалната сфера, не може да бъдат изчислени днес и да бъдат предвидени всички последствия. И трябва министерствата със своите кадри по ресори да определят точно какви действия да бъдат взети, съответно те да предложат формулата и начина, по който да се действа в този момент, защото сами разбирате, че дори един бюджет, който трябва да се промени, ще е нужно време, за да може Министерството на финансите да може да изчисли последствията до някъде, да направи промяна в закона на бюджета, да предложи такава промяна и така нататък. Много всъщност, благодаря. Докато се стигне до гласуване, ще мине доста време. Няма да стане с едно махване на пръчица. Разбрахме тезите. Много благодарим за включването ви. Ползотворна работа до края.